Окей. Малко. Да. Значи, до сега говорихме за умствена и, и сърдечна вяра. Сега ще говорим пак в същата посока за вярата на Авраам и за вярата на Тома. Тя е точно в тая посока, понеже по-детайлно може да видим нещата. Твърде много християни имат вярата на Тома. Докато не видя, няма да повярвам, нали? И извадил съм само малка част от историята там за Тома. И тогава Тома каза, нали, вече Исус му се явява и каза, дай си. И Исус му казва, дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай ръка и я тори в ребрата ми и не бъди не вярващ, а вярващ. Исус нарече вярата, която е за по обстоятелствата, гледайки на обстоятелствата, неверие. Нали? Това не е вяра, според Исус, това е неверие. Ето го, Слави влезе, здрасти, Слави. Всички видяхме, че се влязва, но не се притесня. Слави влезе с вяра, да. И Тома в отговор му рече, Господ мой, Бог мой. И Исус му каза, понеже си ме видял, Тома, ти повярва, блажени или благословени в най-висока степен уния, които без да видят, са повярвали. На какво тогава да повярваш без да си видял? На Божието Слово. На Божите думи. Ти не виждаш, че си изцерен, но когато Бог казва, че си изцерен, ти трябва да го повярваш преди да си го видял. Така че блажени. Думата блажени е много висока, много силна дума. Тя е възможно най-висока степен на благословение и на щастие, което ако има рейтинг по-най, е думата блажение най-най. Удря тавана просто. Да, удря тавана. Когато и ангела каза на Мария, блажена си ти измежду жените, в смисъл ти си топ избраната, най-добрата, най-добрия избор на земята за Исус да се роди чрез тебе. Блажена. Така че тук се казва, блажен не са тия, които без да са видяли, са повярвали. И това е библейската вяра. На Тома му беше трудно да повярва, че Исус е жив. Първо, защото не го беше видял жив. Нали, знаете, когато Исус им се яви, той Тома отсъстваше, някъде беше, не беше в час. Тома беше запомнил Исус последно на кръста, мъртъв. Нали, и с гвоздите, и бичуван. Така че Тома нямаше физическо доказателство, че Исус е жив. Когато апостолите му казаха, знаеш, че Исус е възкръснал? Той каза, докато не видя, няма да повярвам. И това са много християни. Докато не видя, няма да повярвам за това, което ми казваш, че е така. И тая вяра не работи. Бог казва, че това е неверие и това не огажда на Бога. Нека да видим вярата на Авраам обаче. В Римляни 4:17-21, вече цитирах първия стих, се казва, Бог даде слово на Авраам. И вижте, Бог не му каза, ще ти направя отец на множество народи. Бог каза, направих те. И когато го каза, Авраам въобще нямаше дете. Айде да си изключите телефоните, ако искате. Направих те отец на множество народи. И когато ти му кажеш, Господи, изцерима, той ще ти каже, ти вече си изцерен, праните на Исус. Това е което Бог ще ти каже. Той няма да ти каже, аз ще изцеря. Забрави. Той ще ти каже това, което вече си в Исус. Ще го напомни просто. Така че той каза на Авраам, направих те отец на множество народи. Пред Бога, който повярва, който съживява мъртвите и повиква в действително съществувание от това, което не съществува. Това е Бог. Нали? Авраам, надявайки се, в какво? В направихте отец на множество народи. Толкова ще бъде твоето потомство. Погледни звездите, погледни пясъка, нали, знаете, той имаше време с Бога и Бог му говори така. И Авраам, надявайки се, без да има причина за надежда, повярва, става дума, повярва в думите на Бога, за да стане отец на множество, на много народи според реченото. В смисъл, той повярва според думите на Бога, той не повярва нещо друго. Толкова ще бъде твоето потомство. Изключително силен пасаж за вяра. Изключително. Особено от тук надолу. Авраам, надявайки се, вижте, той започна с надежда. Много пъти вярата започва с надежда. Надявам се, че нещата ще се оправят. Обаче някои хора остават там цял живот. Абе, надявам се нещо да стане, ама то как ще стане, то някак да стане. Но Авраам започна с надежда, но словото, което той изповядваше и което вярваше, че ще се изпълни, породи в него вяра. В смисъл от тук ще слезе тук словото. От ума слезе в сърцето. И се казва, че той повярва. Я дай следващия стих да видя дали. Да. Без да ослабне във вяра,
Той вземаше предвид, че тялото му е вече замъртвяло, като беше на около 100 години. Сега вярващите не са фанатици, те ни отричат реалността. Авраам ни отрича реалността, че е на 100 години. Той ни каза, аз съм младо момче. Защото той не беше младо момче. Вземаше предвид мъртвостта или неспособността на Сара да роди. Знаете, че проблема беше при Сара, не при Авраам. Защото Авраам спа с Агар и имаше Исмаил. Което значи, че Авраам поне преди 10 години, сега на 100 години може и вече и той да няма способност. Сигурно е няма. Но със сигурност Сара не можела да ражда по естествен начин деца. Вземаше предвид мъртвостта на Сарината отрова. Значи, без да ослабнеш във вяра. Може ли да вземеш предвид обстоятелствата без да ослабнеш във вяра? Е, това е ключа. Кое тежи повече? Това, което Бог е казал, но това, което виждаш, тежи повече от това, което Бог е казал. Или това, което виждаш, е реално, обаче това, което Бог е казал, тежи повече от това, което виждаш. В смисъл, кое над кое сваряш? Това, което виждаш и вземаш предвид, или това, което Бог е казал за твоята ситуация, въпреки това, което виждаш. Не знам дали го фанат ти. Това, което е отгоре, винаги то ще се прояви. Това, което е отгоре, то ще се прояви. И то ще даде плод. Обаче относно Божието обещание, не се усъмни чрез неверие. Значи неверието и вярата са избор. Те не са дар от Бога, те са избор. Да вярвам, да не вярвам, това е избор. Не се усъмни чрез неверие, но се закрепи във вяра и даде благослава. Уверен, че това, което обещава Бог, той е силен да го изпълни. В един друг превод се казва, уверен, че Бог държи на думата. Способен да изпълни това, което се казва. И следващия стих се казва, това му се вмени за правда. Само ще върне назад. Значи на първо място Бог му даде, Бог имаше среща с Авраам и му каза, направих протест на множество народи. Показва му пясъка небето и му каза, че той ще бъде баща на цяла нация. Нали? И чрез него ще се благослови целият свят. Чрез твоя потомък, каза Бог, говореше за Исус, идването на Исус, целият свят ще бъде благословен. Така че Авраам нямаше даже и битие написано. Нищо нямаше. Никаква Библия нямаше в ръцете си. Нищо. Само едно обещание, едно изречение от Бога, което Бог му напомни няколко пъти обаче. Видимост. Авраам виждаше Бога, между другото, физически. Това не беше майтап. Само, че го виждаше като човек. Той не го виждаше в някаква нереалност. Бог му се явяваше като човек. И му говореше. Знаете, там тримата пратеници, които отиваха на гости, Авраам ги на гостите, ядоха, телета, работа там, какво беше заклал. Така че те се явиха като хора. И аз се възхищавам на Авраам. Той е баща на вярата. И от него трябва да се учим как да вярваме в Бога. Ако трябва да се уча от някого в Стария Завет, Авраам е най-големият пример за мен. Разбира се и Давид и другите, но Авраам е много, много силен пример. Така че ключът е да не отслабнеш във вяра и въпреки това да преценяваш нещата в физическия свят, да ги отричаш. Разбирате ли? Примерно докторът ти казва, че да не бъде, нали, болен си от някаква нелечима болест, сега да не споменаваме имена. И ти не трябва да кажеш, ми това е, аз ще умра. Не. Ти трябва да кажеш, да, докторът каза, не трябва да казваш, аз не вярвам, че докторът го е казал. Това е фанатизъм, затова хората се съблазняват нас, защото понякога преекспонираме вярата. Но ти кажеш, да, докторът го каза, ето го изследването, но ще приемем, пък Бог е казал, че в раните на Исус, Исус понесе моите болести, немощите ми понесе. Така че това е Божието мнение, това е докторското мнение. Избора. Няма да вярвам на Бога, но ще вярвам на доктора, или няма да вярвам, че това е окончателната ми присъда, а това е просто диагноза. Това е мнението на доктора за моята ситуация. Но присъдата ни от Господа, нали? Мнението на Бога ще реши това, което ще промени това, което пише в този документ, епикризата. Така че слагаш Библията и мнението на Бога, издигаш го и кажеш, Господи, това, което си казал, ти си силен да го изпълниш. И аз те хваля, и аз ти почитам, и аз се радвам за това, че вече съм изцерен в раните на Исус. И това проявление ще се прояви в тялото ми в твоето време и по твоя начин. Благодаря ти, Господи. Аз вярвам, че го имам и ти благодаря, че то се случва. И това, кога ще се случи проявлението, независи от тебе, от мене. Ние не можем да накараме Бог да извим ръката, кога да прояви чудото в живота ни. Но това, което зависи от нас, е да останем във вяра, въпреки обстоятелствата. Вземайте ги предвид, но независейки от тях. Но слагайки вярата си на тях. И Авраам е бил човек, той самия си смени името, не знам да се сещате, от Авраам на Авраам. Представете ли, се отивате в паспортното и си сменяте името. И едно време имената са значили. И са говорили за самия човек, за съдбата му. И Авраам казва, вече се казвам баща на много народи. Те му казват, че ти нямаш деца. Що го правиш?
Това е смешно. Авраам казва, Бог ми обеща, че имам цяло поколение, нали? Ще имам много. Народи ще изядат от мене. И това е вяра, да си смениш името. Ако до сега се наричал неудачник, смени си името. Бог не те нарича неудачник, Бог те нарича възлюбен, Бог те нарича победител. Така че почти не се наричаш семената, които Бог те нарича. Много е важно да гледаш по начина, по който Бог гледа на тебе. Иначе вярата ни няма да работи. Говори си цял ден и слушай жена си или някой друг ти говори, нищо не става от тебе. И накрая бъди много вярваш. Няма да стане. Защото цял ден някой ти сей буклуци и накрая вярата ти не може да запали просто. Но цял ден ти трябва да говориш това, което Бог казва за тебе. Ако никой не те насърчава, това нищо не значи. Ти насърчавай себе си. Ти говори на себе си. Аз постоянно си говоря, какво Бог е казал за мен. И се насърчавам. Не ме интересува кой ме насърчава и кой. Аз не зависи от вашето насърчение, за да имам вяра. Разбира се, да радвам се да ме насърчавате, но моето насърчение идва от самия мене и от общението ми с Бога. Така че, не ги да чакаш, о, някой няма ли да ми се обади да ме утеши? Не. Пришпори душата се кажи, благославя душа моя Господа. Айде всичко, което е вътре в мен, нека хвали святото му име. Когато съм бил миналата година, бях спаднал в някаква дупка, знаете, тая депресия. И просто бях стигнал до ръба. Викам, вече няма за какво да живея сега. Глупост. Дяволът ме беше мачкал сериозно. И тогава ми дойде идеята да направя един блог в интернет, в който да бъде насърчение за хората с кратки послания или с песните, които съм написал. Или уроци по китара, там съм вкарал вътре. Но аз се нуждаях от насърчение. Казвам и хора, аз исках някой да ме насърчава, но аз, Бог ми каза, ти стани насърчение, когато най-малко си способен да го направиш. И ако ми гледате клипчетата, толкова зле изглеждам, в смисъл първите, някакъв такъв целия изпит. Обаче аз ги насърчавам хората и толкова съм се напълнил за 2 минути послание да кажа нещо позитивно и да изглеждам позитивно. Записал съм го по няколко пъти, казваме, докато изглезе нещо горе-долу, свясно. Изключително ми било трудно да кажа нещо позитивно на хората, когато аз самия съм пълен с негативни мисли. Но съм го правил, въпреки че не ми се е правил. И това ме спаси. Това ме е скарал от дупката. И сега съм атакуван, ама вече не съм в дупката. Само на Бога. Така че е важно, когато си най-атакуван, да си най-агресивен, защото когато си болен от нещо, ти не се лекуваш от всички останали болести. Ти отиваш в болниците и специално тая болест, те ти наливат системи и те са атакуват максимално в тая област, там където си болен, да те възстановят. Така че атакува ти, където дявола е ударил, вкарва ти много, много слово, много изповеди в тая посока. Не дейте да си говорите просто и съчетете цялата Библия. Намерете стихове, които говорят само за тая ситуация. Нахранете се максимално с вяра в тая посока и ударете дявола. Изгонете това, което дявола е вкарал във вас с вярата си относно словото. Важно е. Важно е да говоря, когато сте спаднали в някаква дупка. Разбира се, трябва да четем всичко от Библията. Но когато си някъде в ямата, просто трябва да храниш там вярата си, докато тя почне да дава плод и да работи за тебе и да те изкара. Да те изкара от ямата, в която си вкаран. Казва се, че Бог изпраща словото си, той ги изцерява. Няма го този стих. И ги отърва от ямите, в които лежат. И аз вярвам, че Бог изпраща словото си към нас всеки ден, но ние трябва да го хваним. Всеки ден, не знам колко от вас имат радиа и слушат радио. Аз като карам кола, понеже не ми работи касетофона и слушам радио постоянно. Ако не го пусна това радио, вълните се движат постоянно около мен, обаче аз не хващам нищо. Нещото го няма, защото не съм си настроил радиоприемника. И по същия начин Бог постоянно говори, Бог постоянно иска да има общение с нас, но ние не включваме приемника. Ние не сядаме и не заставаме пред Бога на неговата чистота и да кажем, говори Господи, слугата ти слуша, нали? Както съм говорил. И това е важно. Това е важно да имаме време да слушаме от Святия Дух какво ще ни каже за ситуацията, през която преминаваме. Така. Каква е твоята вяра? Твоята вяра и моята вяра, говоря за нас, като на Томалие или като на Авраам? Всеки да си каже. Каква е твоята вяра? Като на Томалие или като на Авраам? По средата. Я кажа на Слави каква е вяра. Като на Авраам. Леко съм като Авраам, леко като Томалие. Значи, трябва да се научим как да сме като Авраам. Това е целта. Понеже го слушах преди време, в сега ми доживя, че неговата вяра, той не само повярва на Бога, но и успяваше. Да. Специално, или когато тръгна да принесе в жертва сина си, се казва, че на другия ден стана рано и тръгна. И това беше най-важното за него. Но той вървя 3 дни и през всичките 3 дни не се отказа, не се разпъва. Имаше време да се откаже. Да, имаше време да го направи.
И какво каза на слугите? Ще отидем да се поклоним и ще се върнем. Не ще се върна. Да. Това е вяра. Яка вяра е това. Това е вяра просто на живота и смърт вяра. И ще се върнем. Той вярваше, че дори да го заколи, Бог ще го възкреси и ще го върне възкресен. Той имаше такава вяра, този човек. Разбирате ли за каква вяра говорим? Защото пише го, четете се го. Той вярваше, че дори да се наложи, той ще го... И той ни дигна меча си да каже, ай Господи, сприма сега. Не, той го дигна да го заколи. Той нямаше театър там. Нали, да чака 15 минути. Айде, няма ли бе, дай това обед тук. Той не знаеш какво ще стане. Бог не му даде никакво откровение за развитието на нещата. Да. Обаче Авраам стоя. И между другото, след тая история, Бог му каза, сега виждам, че наистина ти си ми покорен. И тогава той му откри себе си още повече, с повече имена и му даде още повече обещания. След като беше взел този изпит на планината. Някой не знам, може би всички знаете, че хълма Море и хълма Голгота са на едно и също място. На едно и също място. На едно и също място. Добре. Ще цитирам едно свидетелство на Кенет Хеген за това как се е борил с симптомите, след като Бог го е изцелил на същите болести. Преди много години, когато бях изцелен, няма го, от болест на сърцето, значи той е имал болест на сърцето, знам, че повечето от вас са мълчали историята, болест на кръвта и деформиран, какво беше още? Деформиран гръден кош. Кръвта му... Три нелечими болести в началото на 20 век. Няма лечение. И той получава откровение от Марко 11:23-24, който каже на тая планина и чрез тези стихове Бог го изцелява и той става жив и здрав, нали, от леглото си и почва да бъде здрав. Но той каза, че после е имал атаки върху него и вижте как се е справил с тези атаки. Преди много години, когато бях изцелен от болест на сърцето, аз, както и други хора, имах проблем с някои неща за вярата. Към мен се връщаха някои тревожни сърдечни симптоми. Когато се молих и се опирах на Божиите обещания, даже страдайки от силни болки, аз спомнях за Авраам, който не мислеше за своето тяло. Господ ми показа, че трябва да мисля, че не трябва да мисля за тялото си, а за неговото слово. Когато правях това, повтаряйки си някои Божи обещания от писанието за изцеление, например, той взе на себе си нашите немощи, болести се ни понесе, тогава всички симптоми изчезнаха. И много често така. И той умира на 86 години от старост, не от болест. Така че този човек е научил тайната, и аз част от материала съм взел от негови неща, за това как да се съпротивяваш, когато дойдат симптомите и да останеш в божествено здраве. И това е важно. Защото когато получиш чудото си тяло, той не е съгласен ти да си изцерен и да се стоиш свободен в здраве и в благосъстояние. Той иска отново да се върне в робство, така че ще се върне и ще опита отново да окупира живота ти. И ако си бил изцерен заради вярата на пастора или на служителя, а не си имал лична вяра за това чудо, което си преживял, много голяма опасност има да се огънеш и отново да станеш по същия начин зле. Ако нямаш лична вяра за това, че ти си изцерен. Разбирате, затова някой казва, ама защо, ако имаш дар да работя в църквата, нямаш да има толкова болни хора. Аз бих казал, не. Ако хората вярваха в Божиите обещания и ги изповядваха, аз вярвам, че Бог е дал вярващия да бъде изцерен чрез Словото, възстановен чрез Словото, а невярващия е чрез дарбите, защото невярващия не вярва на Словото. Той не познава Словото. Но чрез дарбите на вярващите, невярващите могат да преживеят чудеса и чрез тези чудеса да погледнат към Бога и да го приемат. Вижте, Исус служи с чудесата си, нали, казахме да спрете телефоните, спрете ги всичките тези телефони, моля ви се. Исус служише с дарбите си на масите, но не виждам апостолите да полагал ръце на самите тях. Поне не е записано да се е молил за тях, полагайки ръце за някакви чудеса. Те си бяха здрави тия хора, в крайна краща. Те си слушаха Словото и поради помазанието върху Исус, здравето беше върху тия хора. Не знам, той е асоциат. Да, те си бяха здрави. В смисъл, аз го вярвам по този начин. Вярващия човек получава всичко чрез вяра в Словото. Невярващия човек се нуждава от чудо. Ти не се нуждаеш от чудо, ти се нуждаеш от Словото на Бога. Самото Слово сътворява в тебе това, от което се нуждаеш. И това е начинът, по който растем в здрав характер. Изцелен чрез Словото, възстановен чрез Словото. Казва се, че ние сме новогодени чрез Словото, чрез семето на Словото. И Божието Слово е ключа. Това не е просто дарбите. Разбира се, дарбите ще работят и ще бъдем благословени от тях.
Но не се насочвайте към дарбите, насочвайте се към Словото на Бога и Неговите обещания за вашите ситуации. Там е отговора. Сега. Принцип. Имаме нужда да ходим. Че не знам какво е това се. Дай нататък. Да, стави това. Това, на което слагам очите си, това, на което сложим очите си, ще произведе вяра или страх в нас. И сега ще ви дам много стихове за гледане в Новия Завет, на какво слагаме очите си. Първият стих е във 2 Коринтияни 4, 16 до 18 включително. Защото ние не се отчаяваме и въпреки, че външно стареем и отслабваме, вътрешно се подновяваме всеки изминал ден. Нашите краткотрайни и нищожни скърби, вижте как Павел се отнася към атаките на дявола, краткотрайни и нищожни. Няма слава към, не отдава слава на дявола, Павел. Но той го, буквално го минава между другото това, което изживява. Нашите краткотрайни и нищожни скърби, чай, че си стървах. Изтървах се стиха. Ни носят вечна слава, която е несравнимо по-голяма от тях. Ние съсредоточаваме вниманието си не върху това, което може да се види, а върху това, което не може да се види, защото видимото е преходно, а невидимото вечно. Аз сега кажете ми, кое е това, което не може да се види и което е вечно. На което казва Павел, не насочваме вниманието си. Как го мислите? На какво насочва Павел вниманието си посред скърбите и трудностите? На какво? Кое не може да се види? С физическите очи говори. Въпреки това ти гледаш, обаче с какви очи го виждаш това? С очите на вярата, да, вярата е на очи. Сърцето на човека е духа на човека. Духовният човек има очи, уши, уста. Как иначе го чуваш? Той има уши, той чува Святия Дух. Той има... той вижда, той може да види точно това откровението, когато получаваме откровение от Бога. Духовният ти човек вижда това, което ти си вкарал в него, някое обещание, как ще стане на практика. Той го вижда реализирано. И ти го кажеш, аз знам, че това ще стане. Имам тази увереност в сърцето си. И тази увереност е, защото си получил откровение. Защото си го видял в духа си. Не в ума си, но в духа си. Тук си го видял. И това е много важно. Да имаме постоянно откровение от Святия Дух. Да се молим за откровението на Святия Дух върху Словото, което сме получили. Казва се за Моисей в Стария Завет, в главата на вярата. С вяра Моисей, като стана на възраст, отказа да се нарича син на дъщерята на фараона и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава временно на греха. И сега някой спира до тук и казва, трябва да сме като Моисей, вижте каква жертва направи той, колко беше силен. Обаче ни продължава, стиха продължава и казва, като счети опозоряването за Христос, за по-голямо богатство от египетските съкровища, защото, и аз искам тук да видим, защо? Защото гледаше към наградата. И следващия стих се казва, с вяра той напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото, и тук е причината, защо можеше да го направи, издържа като че ли виждаше невидимия. Вау! Павел гледаше към наградата, Павел гледаше към Бог. И това му даде силата да извърши мисията си на земята, като президент на нацията. Така че, ние постоянно гледаме върху горната част, какво Моисей е направил, но всъщност вижте какъв е бил фокуса на Моисей. Фокуса определя посоката. Фокуса е най-важното нещо. Ти можеш да си вярваш какво си искаш, но ако очите ти гледат към неправилната посока, ти ще стигнеш до там, до неправилното място. Въпреки, че имаш правилната вяра. Но на къде гледат очите ти? Е там ще стигне живота ти. Така че на какво слагаш очите си всеки ден? С какви очи гледаш ситуациите, през които преминаваш? С очите на духовния си човек, на вярата или с физическите си очи? Това ще определи провал или победа ще бъде в живота и в моя живот. Много е важно, казвам. Авраам гледаше към Иерусалим. Кой? Авраам. Да, Авраам гледаше към небесния град, да. Да, още нататък. 2 Коринтияни 3:17. А Господ е духът и където е Господният дух, там е свобода. А ние всички с открито лице, гледайки като в огледало Господната слава, биваме преобразявани в същия образ от слава в слава, както от Господния дух.
Тук се казва, че ние гледаме Господната слава и това ни преобразява и променя. Значи това, което гледаш, променя живота ти според това, което гледаш. Ако гледаш порнография, ще станеш блудник. Ако гледаш само насилие, ще станеш насилник. Това, което гледаш, ти повлиява и те прави такъв, какъвто гледаш. Той е, който го гледаш. Дали? То ражда в тебе менталитет, отношение, съдба. Затова е важно хора да внимаваме на какво слагаме очите си. И какво, на какво се възхищаваме в живота. Какво излигаме какво обожаваш с коментарите си най-много, нали? Внимавайте, да не е нещо от света. И Евреи 12:2. Нека винаги пред погледа ни да бъде Исус, който ни води в нашата вяра и я прави съвършена. Нека винаги пред погледа ни, или като гледаме на Исус в стария превод, начинатели и усъвършители на нашата вяра. Нека винаги пред погледа ни да бъде Исус, който ни прави, който ни води в нашата вяра. Да, това е ключа. Евреи 12:1 говори за много трудни неща. Като отхвърлим всяко бреме, грехе, който лесно ни сплита, нека да тичаме в постояние, в постоянно пред нас състезание. И някои казват, това е, християнският живот е много тежък. Трябва да се отречеш от това, и от това, и от това, и да бягаш в Божия път, и то е толкова трудно. И те стоят само в първи стих, и това ги прави да се провалят. Но втори стих е ключа за изпълнението на първи стих. Като гледаме на Исус, начинателя или автора и завършителя, в други превод се казва усъвършителя, или той, който прави вярата ти от начален стадий на проявяване, да стигне до плод. Много хора са започнали да вярват нещо, никога не са достигнали до плод. Никога. И тая вяра е била абортирана, като дете, което се е родило и просто не се е доразвило. Така че аз вярвам, че трябва да се покаем за много абортирани неща, които сме вярвали и сме ги изоставили, те са умряли в нас. Бог може да ги възстанови, но за някои от тези неща времето е минало вече. Няма как. Финиш. Изпуснал си влака. Гледай какво има за напред от Бога и вярвай за Него. И тук се казва, че винаги пред погледа да ни бъде Исус. Сега аз Исус не мога да го видя физически по никакъв начин. И дори да се напълно се го представя, ще бъде някаква анимация просто. Нали? Обаче как мога да гледам към Исус? Много лесно. Гледайки към Неговото слово и към Неговите обещания. Не знам колко от вас са били в казарма, мъже. И когато сте били в казарма, вашите приятелки, ако сте имали такива, са ви писали любовни писма. Колко от вас? Дидо ти? Няма си признаеш. Не ти да кажеш на жена, с която е била приятелка сега. Добре, аз имах приятелка тогава. Ти имаш ли приятелка? Не, ей, свят човек, когато си. Аз не бях свят от никъде. И това писмо, когато го четях, то беше дълго, нали? 10 страници. Аз пишах по 15-20 пъка. Контра. Тя ще ми каже, аз пък повече обичам. Слави, той получава от момичета писма. Знаеш и той не ти е бил тога. Събители ли? Точно те. Всеки ще се признае по-късно. Това не трябва да се записва. Значи, когато четях писмата, все едно, че я виждах пред мене. Можех да чуя гласа и буквално. И аз вярвам, че по същия начин трябва да е с Библията, когато четем, да знаем, че Бог ни го говори това нещо. Това не са просто думи на апостол Петър, на Павел или на някой други. Бог ти го говори лично, просто го приеми го лично това, което го четеш. Много е важно. И по този начин, гледайки към Словото, ние гледаме към Исус. В началото бе Словото и Словото беше у Бог, и Бог бе Словото, Иоанн 1 глава, и Словото стана плод. Така че Исус и това, което е направил, гледайки към Него, ти можеш да гледаш към Исус. И е страхотно. Така, един пример, много очеваден, пак ви казах, аз ще ви давам много примери от Новия Завет. Петър, ходейки по водата. Знам, че всички го знаете този пример, обаче нека да го видим пак. Бурята, Исус ходи по водата, Петър му казва, ако си ти, Господи, кажи ми да дойда при тебе. Така че Исус не можеше да му каже, не съм аз, защото ти ще излъж. И той трябваше да му каже, Петър постави Исус в ситуация, в която Исус трябваше да му каже, ела. Не знам дали го хващат. Малко заклещи Исус Петър. Ако си ти, кажи ми да дойда по водата. И Исус му каза, ела. И Петър излезе и тръгна и ходеше по водата. Петър не потъна на първата крачка, между другото. И Исус не беше на 1 метър от лодката при плова. Той е бил поне на 5-6 метра. Защото бурята, не можеш да видиш много далеко в бурята предмети и неща. Той е виждал силуета на Исус.
само секунда, така. Петър слезе от лодката и тръгна по водата към него. 30 стих. Но когато видя, вижте, на какво слагаш очите си, но когато видя силния вятър, се изплаши и започна да потъва и извика: Господи, спаси ме! И веднага Исус протегна ръка, хвана го и му каза: много малка ти е вярата, или защо се усъмни, маловерецо? Много малка ти е вярата, защо се усъмни? И заедно, не е влачайки го Петър, вече душията потънал и Исус го влачи, но заедно ходейки, вижте, това е важно, аз вярвам, че те са прибрали ходейки по водата, не е Петър до кръста вече потънал. И буксува, нали, отдолу. Като на анимационните филмчета. Не, той го издърпа и вече Исус му даде кураж. Когато Исус те хване, ти може да правиш той, което Исус прави. Това е силно, нали? Така че заедно се прибраха в лодката. И Петър силно ми каза: бяхте ли? Аз ходих, ви не можахте да ходите. И това му беше един плюс, който се хваляше колко е велик притвора за Бога, нали? Петър си беше малко самохвалец, ви го знаете това нещо. Той обичаше да се хвали с неговите постижения. Поне преди 50-ница беше така. Така, Исус му каза: много малко ти е вярата. Сега, вярата му беше достатъчна, когато той е тръгна по водата. Обаче нещо почна да разрежда вярата. Когато съмнението влезе в вярата ти, между другото, тук съм взел, а после ще го покажа, това е синапено семе. Много малко. После ще го пусна да го видите. Защото Исус говори, по-нататък ще стигнем до този стих. Ако имаш вяра колкото синапено зърно, ще направиш някои неща. Така че когато чуеш от Бога, ти получаваш вяра за нещо и ти почваш да го правиш. Обаче това, което разрежда вярата ни, е гледането върху обстоятелствата и размишляването върху това, което гледаме. Не казвам, че е лошо да гледаме на нещата около нас, но не да ги размишляваш като нещо, което е по-важно от това, което Бог е казал. Разбирате ли? Това, което Бог е казал, трябва винаги да стои над това, което виждаш в естествения свят, като фокус. Да, това е така, но Бог е казал, така че аз вярвам това, а не това. Това е така, но това, което го вярвам, ще стане както го вярвам, а не както го виждам с физическите си очи. И Петър разреди вярата си, затова Исус го обвини. Защо си маловерец? Той не го обвини като тръгна. Той ни каза: ти тръгна с малко вяра, но той каза: защо допусна вярата ти да се разреди и да стане малка? Така че трябва да пазим вярата си силна. Следващата среда ще говорим за това как да го правим. Да пазим вярата си силна. Жената с кръвотечението. За мен това е страшен пример, просто невероятен. За стъпки на получаване от Бога чрез вяра. Сега тая жена не беше част от екипа на Исус, не беше част от 70-те, нито от тълпата. Всичко, което беше чула за Исус, е: Исус изцелява и тия, които са докоснат до Него. Има други случаи, които хора се докосваха до Исус и бяха изцелени. Просто четете Евангелията да видите, че не беше само тая жена. Много други са казват, че се докосваха в други моменти и получаваха сила от Него. От Исус и бяха изцелявани. Така че тая жена ни направи революция. Не знам дали е била първата, която се докосна и получи, но със сигурност не е единствената, която получи чрез докосване на Исус изцеление. И тая жена чу, че Исус минавал наблизко и че сила от Бога излизала от него и изцелявала всички хора, които са вярвали, нали, са приемали с вяра. И тая жена започна 12 години, не знам колко години стоиш в някаква болест или неприятност, но 12 години са достатъчно време да се откажеш, че ще дойде промяна. 12 години. Много време. И сега, че тя си харчва всичко. Тя е направила всичко по силите си да получи облегчение, но не е получила от видимия свят облегчение. И си каза, тя започна да се повтаря: ако само се докосна до дрехата му, ще бъде изцелена. И това беше изповед на устата й, а не само надежда в сърцето и в ума й. О, надявам се нещо да стане. Ако Исус влезе в дома ми и ако помаха сърце или положи ръце на мен, може би ще съм изцелена. Не, тя каза: аз ще отида при Исус. Аз ще направя нещо. Исус не знаеше за нея. Исус не направи нищо за нея. Нула. Нищо не направи, за да може тя лично да получи от него нещо. Той просто беше на разположение с помазанието. Радиацията на помазанието беше около него толкова голям диапазон. Но никой не получаваше нищо. Вижте, хората го бутаха, докосваха го, никой не получаваше нищо, защото го докосваха физически, а не с вяра. Така че ако сега Исус влезе тук и има болни хора, могат да се останат болни, ако те не приемат с вяра от него. Само за това, че Исус е тук физически, няма да те изцели. Разбирате ли? Трябва да приемеш с вяра от него. Така че аз вярвам това, което ти си направил за мене, че е реално, така че приемам от тебе с вяра. И тая жена започна да си говори,
И се казва, че тя излезе от дома си. Тя не си изповядваше вярата само от тях. Нейната вяра беше свързана с отиване някъде, с покорство. И тя излезе от дома си и започна да изпълнява това, което казваше, че ще направи. Така че само да говориш, без да изпълниш това, което говориш, че вярваш, не работи. Вярата има дела. Другия път ще говорим повече за дела. И тая жена имаше дела на вярата си. Тя стана и отиде. И намери Исус, обаче имаше голям проблем. Тя беше много немощна, а имаше една голяма тълпа, която беше наобиколила Исус и тя не можеше да я проби. Така че тя трябваше да положи свърх усилия, да избута хората. Може би те се настъпвали, бутали се, псували се, знаете, когато има тълпа, всякакви хора се събират там и се обесърчавали. Обаче тая жена продължава да държи изповедта на вярата си в устата си, това е много важно, и да гледа към Исус, тя вече го е виждала физически. И при цялото време от дома до Исус, тя е гледала посока към Исус. Въпреки, че не го е виждала, тя е казвала, аз ще се докосна до дрехата му, аз ще бъда изцелена. И посоката е била Исус. Накрая тя е стигнала физически до Исус, докоснала е края на дрехата му и това, което Исус е излучил сила от него, тя просто приела тая сила и се казва, че в същия момент е била изцелена от болестта си. Исус се обърна и каза, кой му докосна, тя се признава всичко. И Исус си каза тези велики думи, иди си с мир, твоята вяра те изцери, бъди здрава от болестта си. Иди. Бъди здрава, твоята вяра те изцери. Някой казва, не можеш да натискаш Бога да го манипулираш. Тая жена го направи. Тя не манипулира Бога, но тя взе от него нещо с вярата си. И Исус не е обвини, ей, как може да ми крадете помазанието? Не, той не обвини, той е похвали, че някой е получил от него, приел нещо с вяра. Така че той е похвали. Както и тая вдовица, Исус е похвали. Тя устояваше правата си и тя получи от неправедния съдия. И когато знаеш, че нещо ти е дадено от Бога, ти можеш да го имаш. И не Бог, който те спира да го имаш, а Сатана и съмненията, които влага по мъд. Така че, какви принципи използва тази жена, за да получи? Тя имаше приемаща вяра, за да получи изцелителната сила на Бога. Първото нещо, как това се прилага за нас? Вярата идва от слушане на Божието Слово. Римляни 10:17. Лука 5:15 пък казва, че те слушаха Словото и се изцеляваха. Множествата, които бяха при Исус. Слушаха и се изцеляваха. Що се изцеляваха? Защото имаш вяра, когато се раждаш от това, което слушаха. Когато се молиш за болни хора, не са моли директно, преди да си им говорил малко от слово за изцеление. Дай малко храна. В тях трябва да се надигне вяра. Не може да получи нещо човек, което той не иска да приеме. Не може да му дадеш на сила да му дадеш изцеление в тялото. Не може. Човека трябва да има желание, да има глад и приемащо сърце. Дори като не вярваш човек. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Тая жена беше чула Словото и в то породив нея вяра. После, вярата се освобождава чрез говорене и изповядване на това, което вярваш. Тая жена почна да говори, ако само се докосна. Тя го говореше на себе си това. Третото нещо, вярата трябва да бъде проявена и да бъде видима, видяна в нашите действия и решения ежедневно. Авраам всеки ден хвалеше Бога и отдаваше слава на Бога, че той е верен да изпълни това, което обещал. Хвалението му не беше духовно просто, то беше видимо. Жена му го чуваше, слугите му го чуваха, че той хвали Бога, затова че е отец на множество народи. Така че вярата му беше видима. Част от вярата е да хвалиш Бога. Аз се очудвам, що в неделя църквата не хвали Бога. За мен това говори лоши неща. Но ако ти вярваш за нещо, просто хвали Бога за това, че той е отговора. И последното нещо, вярата трябва да преодолее външните неблагоприятни обстоятелства, за да достигнем до финала. Ще има време, когато твоята вяра ще стигне до голяма опозиция. И знаете, че най-трудното време е преди самия финал. Когато почти всичко вече вярваш го, вече имаш ентусиазма и сякаш всеки момент ще се прояви отговора и тогава идват най-големите съмнения, нали? Най-големите атаки. Не трябва да спираш точно тогава. Трябва да насилиш себе си и да продължиш в същата посока, която си вървял до сега. Затова се казва, насилници са тия, които грабят Божието царство. Насилници. Да останеш във вярата не винаги е лесно. Лесно е да се отчаяш и да говориш неверие. Но да останеш във вярата е трудно. И изисква битка и усилия, и пот, и себеотричане, и много неща, но се струва да го направим. Така че, това е вярата, която получава от Бога. Тия стъпки, които ви казах сега. Как да получим как получаваме вяра?
Знаете ли, че всеки вярващ има мярка вяра от Бога? Според Римляни 12:3 се казва, Павел казва, защото чрез дадената ми благодат, казвам на всеки измежду вас да не мисли по-високо, отколкото трябва да мисли, а да внимава, да е разумен според мярката на вярата, която Бог е разпределил на всеки. На всеки, не само на пасторите и служителите. Всеки вярващ има мярка вяра. Може да е малка, колкото е това сенателно семенци вътре, обаче това е достатъчно, за да можеш да почнеш да местиш по едни. Е, може да видите, ако искате, дай пусни го. Това са сенателни семена. Мярка, семена вяра. Всеки вярващ има в себе си мярка вяра. И апостолите казаха на Исус тая велика молитва. Господи, да, така. Да. Те му казаха, Господи, придай ни вяра. Аз съм чувал такива вярващи да се молят и в нашата църква. Прибави ни вяра, Господи. Ами, той ще отговори както отговори на апостолите. Исус е същия вчера, днес и завинаги. Той няма да каже нещо по-различно. Така че той каза, ако имате вяра, значи, според Римляни 12:3, ние имаме вяра, нали? Що сме вярващи. Значи, не става дума дали имаме вяра. Апостолите ни бяха, те бяха преди кръста. Те ни бяха новогодени, когато Исус им говори тези неща. Не трябва да ги критикуваме за тяхното неверие, защото те са били в по-лоша позиция от нас в момента, преди кръста. Те не са били новогодени. Така че духът и душите им не са били обновени. И той каза, ако имате вяра, колкото си напено зърно, ето идеята го пуснах, бихте казали, щяхте да кажете на тая черница и склоня се и се насади в морето и тя ще да ви послуша. Ако имахте вяра, колкото си напено зърно, бихте казали, бихте рекли на тая черница. Вярата се освобождава чрез какво? Чрез изповед, чрез говорене. Чрез говорене. Докато не го кажеш, то не се задейства, няма сила. Може да си мислиш, че ще се разболееш, но докато не почнеш да говориш как се чувстваш на някого и как усещаш, че грипа идва върху тебе, грипа няма да дойде върху тебе. Но чука на вратата. Ти си го мислиш вече, но не си го казвал. Почнеш да го казваш, това отваря врата, това, което казваш да ти се случи или да почне да ти се случва. Така че внимавайте какво казвате, дори и в страховете си. Не позволявайте да говорите думи на страх или на разрушение. Ако няма какво друго да кажеш, просто мълчи. Просто мълчи. Как си? Чао. Не искам да говоря. Ами да. Или какво? А, Ивана, ти кажа как се чувствам. И имаш ли 2 часа? Защото толкова ме трябва да ти кажа всички си неверия, което имам в сърце. Съжалявам, бързам. Не мога да ти кажа в момента как съм. По-добре да не ти казвам как съм. Но моли се за мене. Вярвам, че с Бога всичко е възможно. Кажи нещо позитивно. Нещо, което Бог казва. Общо дори. С Бог всичко е възможно. Ще се оправим. Сега, така. Ще кажете на тази черница. И следващия стих. Ако от вас, ако има слуга, ако слугата му оре или му пасе, ще му каже веднага, щом си дойде от нивата. Ела и седни да едеш. Нима вместо това ще... Няма ли вместо това да му каже, приготви нещо да вечерям, припаши се и ми пошетай докато ям и пие, а ти ще едеш и пиеш след това. Сега някои хора пак отделят този стих от предния стих за черниците и за вярата, но тук има връзка, че вярата е като слуга, който работи за тебе. Вярата работи за нас, когато ние използваме активно. Тя е като... Тя е като слуга. Тя ти оре, тя върши неща, които ти може да свършиш и аз. Но вярата работи. Тя е работник в живота ни, който прави нещата, които Бог иска да имаш. Така че вярата израства от Божието Слово. И вярата идва, Римляни, следващия стих, вярата е от слушане, а слушането от Божието или от Христовото Слово. Римляни 10:17. Тук предполагам, тия, които са изследвали или са чели върху този стих повече, ще знаят, че думата Слово е думата Рема, а не Логос. Просто може да се проверите, това е лесно за проверка, ако имате такава Библия с Стронг конкорданс на мърцата. Тук думата е Рема, което значи вярата идва от това, което Исус ти изговаря лично за определено нещо. Или лично изговореното Слово от Бога. Сега ти това Слово може да го имаш в сърцето си от 100 години, но когато Исус го осветли и го направи откровение за тебе, то става от Логос Рема. Става дух и живот за тебе. И тогава се ражда вярата. Вярата не се ражда от много четене на Библия. Разбира се, трябва да четем Библията, защото тогава имаш повече шанс Бог да ти дава повече откровение. Обаче вярата идва от това, което си приел
и който Святия Дух осветли в тебе и го направи актуално за тебе, живот за тебе. Затова е важно да не изостяваме стихове, възможно повече, и да познаваме. Аз съм чувал за хора, дето проповядват, мисля, че Кенет Хеген не знава, 2/3 от Новия Завет на Исус го е цитирал. 2/3 от Новия Завет цитирал на Исус. Моля? Колко пъти го чел? Да, ми много стотин пъти е чел Новия Завет. Жоро го е виждал. 90-та година или 90-91-та се билява Джон Остин на конференция и там билява всичките тия големи. Джон Остин, тия Осбър, нали, Кенет Хеген. И той казва, този човек излезе да говори, въобще не се отвори Библията. Само цитираше стихове. Той стих обяснява другия стих и само вика, говореше от стих на стих. Вика, Библията сама говореше за себе си. Той човек вика, нямаше тълкование. Просто само стихове цитираше по памет. И аз искам да съм като него, искам да помня повече от своето. Лиляво племен. Кой? Лиляво племен, бе. Да. Ами, що го знаеш? Щото го е чел. Точно. Но вижте, словото те го знаят, но не го помнят с ума си, а с ума на духа си. Това е важно. Е, тук е запомнено в духа. И от тук излиза словото. Защото умът ти е ограничен, той не може да запомни всички тия неща. Обаче духовният ти ум не е ограничен. И той се храни със Словото. Това го храни. Добре, още малко и свършваме. Само да видя къде съм. Йоан 10:27, аз вече го цитирах, че Исус каза, моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам и те ме следват. Това трябва да ви стане стих, който да се молите с Него и да го вярвате всеки ден. Че Исус иска да ви говори, че сме Негови и че това, което Той ни говори, ще ни помогне да го следваме. Защото се казва, овцете ми слушат гласа ми. Аз не ги гоня стоягата. Някой ви казва, ако Бог има дисциплинира, аз няма да го следвам. Ами иначе си не покорен. И само наказанието, ако те води към Божията посока, това е много зле. Това е много зле. Но Исус иска да те води с гласа си. Той казва на апостолите, елате ме следвайте. Това не е нищо друго. Следвай ме. Аз съм добрия пастир. Така че следвайки гласа на Исус, на Святия Дух, ние може да следваме, да ходим в Божия път. Но трябва да се научим да слушаме и да чуваме и да разбираме гласа на Бога. Това е важно. Много е важно. Вярата вижда отговора. Или вярата има очи. И на история, изваждам само един малък пасаж от нея. Елисей и слугата му, когато са били обсъдени в един град от противникови войски. И сякаш нямало как нещата да се оправят. На следващия ден вие станали. Елисей е бил много спокоен, слугата му много притеснен. И в отговор на това Елисей му казва, не бой се, защото тези, онези, които са от към нас, са повече от тези, които са с тях, с противниците, да. Сега това не го успокои обаче на слугата. Това беше логос. Обаче вижте ремата как идва. И Елисей се моли и каза, моля те Господи, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата и той видя. И ето хълма беше пълен с огнени коне и колесници около Елисей. Е, това се казва да имаш откровение и да виждаш с духовните очи. Те бяха там през цялото време, тия колесници. Обаче единия ги виждаше, другия не ги виждаше. Разликата беше голяма. Единия беше спокоен, другия беше пред колапс. Стрес от всякъде. Ще загинем. Вярваш само, обаче не виждам изход. И когато той видя отговора, който си беше там, но беше в духовния свят, и трябва да го видиш само с духовните очи, не мога да го видиш с физическите случаи, когато имаме отворени духовни очи и виждаме духовните отговори, които са около нас, защото те са около нас, Божите отговори са около нас, те няма да бъдат изработени за нас, те вече са изработени за нас. И те ни чакат. Чакат някой да ги наследи. Чакат някой да ги вземе за звяра. И когато видиш, че ти вече си здрав и можеш да почнеш да виждаш себе си как ходиш изцерен, как служиш на хората, как ходиш на работа, вече тая болест няма и няма ограниченията на тая болест. И можеш да се видиш по този начин. Ти си по пътя за чудото. Много си близко. И хората, които получават, са хората, които виждат живота си през Божия поглед. И на първо място, когато го виждаш по този начин, ще имаш мир от Бога. Няма се притеснен. Няма проявление, обаче ти не си притеснен, защото знаеш, че нещата ще станат по този начин. И въпрос на време. Не съм притеснен. Ще станат нещата. Въпрос на време. Но аз ще остана в вяра, че това, което Бог е казал, ми е показал. Бог показа на Авраам. Небето показа му и пясъка.
Авраам имаше неща, които гледаше всеки ден. Всеки ден гледаше пясъка, всяка нощ гледаше небето. Нали, постоянно гледаш Божието видение за живота си. Пясък, небе, песечинки, приброй ги, не мога ги приброя. Толкова ще ти бъде потомството. Ай, приброя звездите и тях, не мога. Толкова ще ти бъде потомството. Вау, слава на Бога! Постоянно имаш и видението пред очите си, това е важно. Постоянно да имаш видението на Бога пред очите си, по някакъв начин. И вярата вижда отговора. Ай, още един стих ви давам и свършим, да го оставя гладни малко. Очите на вярата виждат отговора като факт. Като факт, а не като предположение, възможност, като факт. Притчи 4.20.22, вярата ми се стига тези стихове много често. Синя мой, внимавай на думите ми, преклони ухото си към беседите ми, към моите слова, да не се отдалечават, думите ми става дума, от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си. Защото те са живот за тия, които ги намират, и здраве за цялото им тяло. Тук не виждам дарбите на духа, виждам силата на словото. Това е Стария завет, обаче е работил там и работи и сега. На първо място, внимавай на думите ми. Смисъл не е, че четеш Библията и да слушаш през това време новините или да си играеш с GSM-а. Както радо, не го прави. Но твоята дъщеря сигурно те си, ако чете Новия завет, разсеяно, нали? Аз докато гледам филм, се играя на електронни игри на таблетата и гледам. Обичам да правя няколко неща едновременно. Когато правя неангажиращи неща, което не е добре. Обаче, когато се чета Библията, искам да нямам никакво разсеяване, просто спирам всичко. И това е ключа. Намери тихо място, което да четеш словото без никой да те разсеява. Внимавай на думите ми. Преклони ухото си към моите думи. Да не се отдалечават от очите ти. В смисъл, постоянно да стоят пред тебе. Пази ги в сърцето си. Вижте колко много инструкции и чак накрая има едно обещание. Те са живот за тия, които ги намират и здраве за цялото им тяло. Обаче, ако не изпълним тия условия преди това, пази ги, преклони ухото си, пази ги в сърцето си и така нататък, няма да има проявлението на чудото. И ние искаме само, а той Бог не ли е милостив, а ще ми даде изцеление. Да, обаче изпълни условията. Както докторът казва, ето ти рецептата, той хапче го пише така, това, така и това, така. Ако не изпълниш тия неща, не идвай после да ми се кажа, що съм болен още. Защото ти не си изпълнил условията, за да получиш обещанието. Така че има условия, всяко едно обещание има условия в себе си. Всяко едно, намерете ми едно обещание без условия. Който повярва, ще бъде спасен. Условието е да повярваш. Златният стих на Библията. За не погине никой, който вярва. Има условия, трябва да повярваш. Бог ми направил да има и наша част. Но тя винаги е възможно да се случи. По-трудната част вече Исус е свършен. Не да се оплакваш. И така, ще продължим следващия път върху пак същата тема за вярата. Ще говорим за вяра и дела и как да имаме как дявол атакува вярата ни, да я държим силна, за Божието си оръжие и още много други работи ще говорим. Ако имате някакви коментари или някакви въпроси, може да споделите. Значи аз свършвам на 8 стена.